君のほとにバカな。We are 10 minutes walk. We're ready to light it up. Out of this comfort zone. You gotta do what you gotta do, guys. Haydi baka. Mamata si bau, te ora ta zna. Само да оцелеем, само да оцелеем. И да искаш няма да ти. Тотално обърка. И ние от тогава не знам къде се намираме. Тя не съсипа морал. Малко включване. Днеска дойде един възрастен човек от Хижавада и 3 пъти се засякахме с него и днеска дойде една лагера. Не знам дали се вижда. И вика, ама ние вече 3 пъти сме му обяснили, нали, за какво става въпрос. И вика, момчета, вие тук ли сте, бе? Ами аз ако знаех, чак да ви донеса закуска. Няма проблем. Тотално обърка. Тотално обърка. И ние от тогава не знам къде се намираме. Пък 3 пъти сме му обяснили, нали, за какво става. И знаеш, ние се обърках. Не знаем къде сме. Не знаем какво става. От никъде. От них. Не. Не. Племето се наспа. А ние още не знаем какво се случва. Там се крие коза. Стигай го. Обясним колко работа има. Отново. Ден 11. Тук що имаше едно Ей, там се оправят. Сушат се. О, Олю. Това букук трябва да го фърлим. И байчоне фърст. Симба, готов ли си? Тук само малко. Вечерта ще им напочваме. Едно късно тук. Айде, ако искате да ходим да
Да минем от Модерната лампа. Това е. Чакаме да ни изгонят тук от хотела. Чакай се. Панаира е страшен, всяко зарано се използва. Даже и на съседите. Не пропускай. Топали топ, топ, ман. Айде бе, курорте! Супер. Ева насам. Три часа е половина. Аз не виждам как. То страшно е да е там, не? А там е. Как биха избегали? Ще изпълни. Ой, тук горя. Дали беше километър и половина? Даже няма километър. Това е страшното езеро. Той е много страшно! А ние ще спим точно за сетите. Гледай се на кайш. Само че няма места в заслона. Всичко е фул. И аз и Чонков ще спим на най-студеното място, баш до водата. И така. Да не се събудите в водата. Скоростно лепени на легло. Пак ли е? Всеки ден е. Това е традиция. Всеки ден. Преди палатката първо се лепи леглото. И най-важното, нали? Най-важното. Поне за тази седмица и докато минем Пирин. Още 2 дни има Или 2 дни, да. материал. Добре, човек, али ще се готвим. На Лебедовото езеро. Лебедовото, моля. Леденото. Страшното, не леденото. Страшното езеро, няма вода. И вчера са се капали там. И водата е пръцнала. И ние решихме да потърсим вода и намерихме петрус. Пълно. Релаксно. Да. Да може да има какво да пием. Айде, това трябва да го вземем. Ще има. Бамбакля. Това момчетата казаха, че не мога, трябва да се е правил рис. Само на хляб не се оцелявало.
Искам да кажа, че чичото с леличките, не ето с чичо. До един чичо с леличките му кордисва. Аре, момчета, още 800 метра до върха. Качете се. Не, ние го питаме, няма ли как да го подсечем това, онова? Що не запишете още един връх нагоре? Какво толкова? Качваме се, ние жабъхтем връх. Там има клипче на много пояка гледка от ти. Да. И сбъхте ме как ще иде 800 метра. Колко се оказа? Те са качили, ама раничките долу. Долу, ама ние тук бъхтем. Кръстът ми се откача. Бъхти бе, бъхти. Какво толкова е, момчета? 800 метра. Само, че не питай за колко време го взеха. Тази група за 5 дена са го взели. От време на време и ние имаме нужда от цивилизация, няма как, особено след студен душ. Има много яка хижа. Не искат пари за пране, за вода, за палатки, за нищо, всичко е фри. Това беше идеята. Това е. За коса разкараме 200 метра. Ами аз трябва пълно водата И аз трябва пълно. Май да опитаме малко кускус. Да варим. Да кусим кус. Той не е вкусян. Човек, какво правите? Тук малко е. Тук сме в един боровинко залеж. Има бая боровинки. Искаш ли малко? Какво е това? Боровинки. Йо, на здраве. И да искаш, няма да ти дам. Тетрахидро. Ами на кръста се не... Аз ще дам. Ще я върна. Ето, ако има още една. Ще я добавя. No. Кажи къде сме. Къде сме, апче? Ибай, къде сме, човек? Кажи къде сме. Нагоре? Не. Кажи, че сме на хижа Рибни езера. Защо? На горното езеро, което е на долното езеро. Значи там е долното езеро, това е горното езеро. Онова е много долно. Оно е много долно. А ние сме на И ние го сянка, заебахме. защото много пек. Там бяхме. А вчера там. Ние как се мисля да качваме ти. Баш нищо ни да е. Там бането. А? Симба! А то връх как се казва? Верно, водата е странна. От хижата. Ама другата бутилка беше добре пък. Значи може бутилката да е пръснала. Да. Не, на другия връх ще няма да е тук. Не, само да позираме малко, после ще е. 2682. А другият е 2700. Ще на високо е там. О, после пак се качваме до 552. 2641. Чакай малко, я почну от начало. Качваме се до това сега, Чакай после... да се обмине. Да, дай малко пауза. Най-при мене доведете я
си да я питам, питам, който си байрака. Ама няма ти кажа!